В нашия брак ти не пое отговорностите си. Казах си, добре, ще търпя. Но не става, трябва да се разделим. Не знам как ще се справя сама. Но заради него трябва да бъда силна. Ще намеря начин, обещавам ти. Няма да те оставя да страдаш. Колко още откази трябва да понеса, за да започне животът ни отново? Може ли да ми вземеш пари? Като започна работа, ще ти ги върна. Разделихме се с мъжа ми и трябва по някакъв начин да продължа живота си. Разбирам, че искаш парите си обратно, но още не съм си намерила работа. Не дей да ме стресираш още повече. Заплатата, която трябваше да ми дадеш седмично, минаха 2 месеца и още не си ми платил. Гледам дете. Кога ще ми я дадеш? Ти си всичко, което ми остава, и заради теб ще продължа. Вече няма от кого да поискам пари. Взетото не успях да върна. А сметките продължават да идват. Не мога да го взема, Ре. Не е мое. Трябва да намеря собственика. Малко хора биха го върнали. Имаш чест. Искам да ти предложа работа. Виждаш ли, миличък? Всичко ще бъде наред. Мами, видя ли лошите ни дни? Минаха. Всички дългове изплатих. Господ не ни изостави.